доста да разсъждаваме по нея. Има изследвания на института, института пряко е свързан с тези автори и така нататък. Аз само за секунда ще кажа още едно име, с което също знам, че се занимават проекти на института. И това е Цветан Стоянов. Сега, според мен, ако говорим за бащата на завръщането на българското есе, това е той. И ако говорим отново за една прекрасна, невероятна симетрия и скрита, скрит континуитет в цялата тази работа, ще кажем да не забравяме на кой той е син. Той е син на издателя на Златорог. Той е самата приемственост през тялото си, не само през писането си. През личната си биография на една междувоенна традиция, която трябва да изчака една голяма пауза на свирепостта на народната власт, леко охлабване на нещата, за да може да се върне. И в негово лице и твърде скоро да си отиде. Така че Цветан Стоянов е тази много важна брънка между времената, която осигурява някакъв континуитет, без да му дава глас. Аз не мисля, че той това го концептуализира явно някъде, но то стои, то чака да бъде видяно. Така, и сега ориентирам се към финал. Все пак, когато имаме едно известно охлабване на режима, искам да припомня този сборник, избрани български есета, и може би това е книгата, която най-манифестно, тих манифест, разбира се, и леко периферен, връща есето на терена. Тя е под съставителството на Здравко Петров и всъщност той тук прави една антология на междувоенните есета. Позволява си да направи с доста оговорки, интересен е неговия предговор, годината е 81-а. Значи под шапката на 13 века България и така нататък някакси успява да се промъкне и есето. То не е издадено в Софийско издателство, издадено от Георги Бакалов Варна, но все пак е издадено и тази книга е факт. И тук другата важна тема, казахме, връща се през литературната критика, но също така се връща през философията от една страна и през превода. И всъщност тук трябва да бъдат споменати отново Кръстан Дянков с знаменателната книга. Чакайте, дали не ги обърках? Момент, извинявайте. Да, 81-а и 81-а или 83-та е гражданско неподчинение от американския сета. Пак тогава е този прозорец във времето, когато могат да излизат такива книги. Исак Пасин, разбира се, и в собственото си писане, и работата му като редактор, автор на предговори, съставител на доста важни западни автори, като есетата на Томас Ман, самия Монтен, който излиза на български 79-та година, с предговор на Исак Пасин. Също есетата на Томас Ман, които излизат горе-долу тогава, изглежда също са били много важни на времето. И в предговора към есетата на Томас Ман, Исак Пасин, например, казва следното нещо. Всяка трета страница, написана от Томас Ман, е есе. Изчислива статистически как стои корпуса на есетата в творчеството на един голям класик, който, да припомним, ще се окаже двоен емигрант. Нали? От нацистска Германия в Щатите, където знаменателно ще срещне с него младата Сюзан Зонтаг и ще напише есе за това. След това от Щатите в Швейцария. Така че на два пъти прави такива големи и смени. Така, значи казахме го това през критиката и през преводите. И последно, и наистина с това ще завърша. Есеизацията на романа. Есеизацията на романа в днешно време, така на високата литература, на уважаващите себе си сложни, големи текстове, макар че използвам висока литература леко в кавички, защото какво е висока литература след постмодернизма?
Нали, постмодернизма направи така, че всеки важен роман да е автореференциален, да смесва високото и ниското и така нататък. Но заедно с това да бъде роман ресърч, роман изследване. И точно в тази зона също на културологизирането на романите, нали, ако стане дума за не знам какво, за лампа, ще имаме история на лампите и така нататък. Винаги ще се изследва назад, кога се появява едно нещо. Освен този културологичен обрат, изследователски обрат на фикцията, според мен големия обрат е ето този човек. Борхес. Борхес е авторът вирус. Ако думата вирус може да бъде употребена положително, то тя е само за Борхес може да стане това. Защо? Първо, Борхес е активен още от 30-те. Едни от това е високото време на есето. И той започва да пише тези текстове. Именно те са на ръба на разказ и есе. Ние го знаем това. Всеки негов текст е на ръба на разказ и есе. По това време още няма международна признатост. Експанзията на Борхес започва някъде към 50-те. И когато той започва, буквално може да се проследи това, навлизането на Борхес в една национална литература, почти веднага води до някакъв обрат и до такова есеизиране на, включително и на романа. В някакъв смисъл отроче на Борхес е и самия Умберто Еко. Това го знаем. Името на розата е борхесиански роман. Не случайно Хорхе, слепия библиотекар, е кръстен на Борхес. Еко отговаря в интервюта на тези въпроси. Защо е кръстил на Борхес отрицателния си герой? Това също е любителен въпрос. Но това е и слепия библиотекар. Припомням, Борхес е бил сляп библиотекар в Националната библиотека в Буенос Айрес и така нататък. Така, и само да кажа нещо. Това за есеизирането на романа е най-слабата брънка в моето изложение. Аз знам, че то звучи малко фриволно, малко луксозно само по себе си, но ще завърша със следното нещо. Есеизирането на романа не е нещо очевидно, нито е нещо толкова лесно. Историята на литературата е запазила примери за това, че това не е лесно. Нека да е, а в лицето на самата Вирджиния Вулф, връщам се към нея накрая. Някъде края на 20-30 години в нейните дневници има бележки, в които тя казва, че иска да напише един голям роман есе. И че доста се мъчи с това нещо. Мъчи се и накрая казва, не става. И разделя двете неща. И от това, което се опитва да направи, излизат 3 Гвинеи от една страна, голямата книга есе, след собствена стая, това е следващата голяма, между другото, супер антивоенна книга на Вирджиния Вулф и супер феминистка, от друга страна романа и годините. Тоест, нещо тогава в духа на времето, в начина на писане, в начина на мислене, не позволява просто така да пишеш роман есе. Прескачам по-нататъка. 80-те години една позабравена звезда на английската литература, Джон Фаулс, издава един сборник Аристос, който е с едни такива между фрагменти и къси есета. И в предговора казва: събрах тези неща в тази книга, за да не затлачват романите ми. Тоест и той има съзнанието, че есеистоподобните неща нямат място в романа. И трябва да дойдат чак 80-те и 90-те, за да може това да се случва с лека ръка. И тук трябва да кажем, че ние пак сме синхронни, че всъщност източноевропейската литература, тези автори, за които включително говори Камбуров онзи ден, Краснахорка и Токарчук, Картареско, Господинов, ще си позволя да кажа също, и той Угрешич, много важно, Дубравка Угрешич, и той не спомена Орхан Памук, са хората, които всъщност осъществяват това. И ще завърша само с един пример. Романа "Черна книга" на Орхан Памук, който ни показва есеизацията на романа в действие. Припомням ви, там една глава следва действието на романа. Следващата глава е есе, което един от героите публикува като колонка в един от истанбулските всекидневници. И така върви целият роман.
Една глава действие, една глава есе. Една глава действие, една глава есе. По този начин, абсолютно демонстративно, той ни го показва. А като говорим за времената на кризите, разрива, смяната на обществения договор и така нататък, ще напомня, че Борхес излиза у нас 89-та година. В ключова година. Той, така да се каже, дава летящия старт на 90-те до голяма степен. Ако ние имаме две големи книги на 90-те, това са Вавилонската библиотека и Острова на блажените, който също си намери времето 90-те. Кажете ми един български литературовед, който не е писал за Острова на блажените тогава и по-късно. И също, за да илюстрираме последно това, че всяко ново време, като че има нужда да се оглежда в това, показвам и тази книга, нали, не сме я забравили, на Румен Даскалов и Иван Еленков, Защо сме такива, която излезе в началото на 90-те и беше антология отново на българското есе. Там тях жанра не ги занимава. Но факт е, че те се опитаха да мислят българското и да върнат тези изгубени и забравени времена през този жанр. Благодаря ви за внимание. Уважаеми колеги, чухме една прекрасна лекция, която носеше едно артистично поднесено познание от един огромен диапазон, като време, примери, литератури, автори, теми, преплетени, провокиращи размисъл, провокиращи вероятни дискусия. Мисля, че това е също много, много ценно. Така че, моля, думата е наша. Маргарита. Сега, това ми беше много интересно. Поздравявам Диляна. Това е тема, която може да развълнува всеки. Най-лесно мен, защото аз съм една от адептите на есето. Харесвам го във всичките му форми. Специално съм се занимавала с това как стига до есето Монтен. Монтен стига до есето по два конкретни пътя. Един е, четейки книги, си води бележки в белите полета и понеже непрекъснато кокетира със слабата си памет, намира този начин да меморизира собствените си реакции. А вторият конкретен момент за раждането на есетата е чисто пространствен. Когато аз се занимавах с пространството, това беше повод да се вземе с тази тема. Неговата библиотека се намира, това е едно кръгло помещение, защото е в кулата. Кула, всички знаем. Кръгло помещение, в което той се е разхождал напред-назад. И за това е писано в есетата. И на тавана има едни греди, три поредици, на които той е заповядал, се е разпоредил да изпишат различни сентенции. Гръцки и латински, малко библейски. Но гръцките и латинските доминират. Сега всички знаем, че той проговори латински преди да проговори френски. Но и е направил изобщо тази кула там на своята библиотека, място, където, както той самия казва, място, където да се чувства римлянин в едно друго време. Сега аз и вървейки, само да довърша мисълта си, вървейки напред и назад, тези есета са ориентирани две от колоните в едната посока, третата колона в обратната. Тоест, те са били пред погледа му, докато той се движи. Четейки тези мисли, афоризми, сентенции, а между другото някои от тях са палимпсести, били са замаскирани, върху тях са записвани нови, те са пораждали фриволни асоциации, които започват да се нанизват в мислите му и да дават началото на едни такива свободни размишления, които финално достигат до есето. Аз не знам дали можем да назовем този жанр на кризата. Тук по-скоро съм скептична, малко като Михаил Неделчев. А може и да не съм права, но мисля, че има три конститутивни елемента, които сега се избистрих, защото колкото и да харесвам есето,
никога не съм седнала като Биляна да се занимая с него специално и я поздравявам, защото това ужасно ми хареса. Първото е свободолюбието. Значи, винаги имаме есе и затова не се гледа с добро око от режима на времето, най-вероятно, защото това са хора, които мислят с главите си и които не се подчиняват на канона. Значи, есето излиза извън всички рамки, извън всички граници жанрови. Второ, това е жанр на субективността. Аз искам да кажа моята дума. Така че това е втори конститутивен момент, според мен, на жанра на есето. А третия е неминуемия, задължителния елемент на изследване в художественото писане. Писателят като изследовател, че той прави някакъв срез на обществото, на епохата или пък на самата литература. Но го има този момент на критика, момент на проучване, момент на изследване, който също влиза в фундамента на жанра. Така че и оттам пък есето става и жанр на науката, защото науката есето е и научен жанр, значи много учени пишат в този жанр, но които отново изповядат тези три елемента. Нежелание да се впишат в канона и в ординарния тип трактат, свободолюбие и субективизъм, т.е. от тези симпатични учени, които не смятат, че науката е абсолютна, абстрактна, студена и лишена от субективизъм, защото тя наистина не е. Тоест, независимо дали става дума за литературния есета, за научния есета, за журналистически есет или каквито там да ги назовем, те задължително, според мен, съдържат тези елементи. Но това бяха само размишления. Благодаря. Да, много благодаря. И тук имаше също, да, можем да кажем,